Представям ви книгата "Методът Браво. Маркетинг мастер-клас" на Ивелина Танасова Генчев, която освен, че е жена на годината през 2016 година в категория иновации и технологии и носител на специалното отличие на президента за висок принос в сферата на иновациите и технологиите, е и трикратен TEDx говорител, бизнес консултант с над 25 години опит, основател на бизнес клиника и автор на Методът Браво, за който ще си говорим и сега. С най-прости думи, книгата ще ви помогне в рамките на 12 седмици да превърнете бизнеса си в добре работещ механизъм и машина за продажби. 26 готови маркетинг стратегии, както за стартиращи, така и за вече работещи компании, 12 популярни маркетинг тактики, готови шаблони за лендинг страници и продажбени фунии, както и авторската методология, през която са минали повече от 850 маркетинг специалисти и предприемачи. Между другото, 10% от всяка продажба отиват за подпомагане на социални каузи. Общо взето, Методът Браво е практически наръчник за предприемачи и собственици на малък и среден бизнес, както и за маркетинг специалисти, които търсят най-добрите подходи за работата си. В книгата ще разберете как да продавате без да харчите различни пари за реклама, как да създавате устойчива маркетинг стратегия, която работи за вас, как да създавате ценно предложение за клиента, как да разказвате истории, които продават и как да превърнете бизнеса си в автоматизирана машина за продажби. Ако по някаква причина книгата не отговори на очакванията ви, може да я върнете в рамките на 30 дни и ще получите възстановяване на пълната сума за нея. Ако към книгата пък вземете едногодишната бизнес коучинг програма "Скрития ключ на Метода Браво", нещата придобиват съвсем различно измерение. Когато отворим кутията, в нея ще намерим 58 карти. 46 с непреходни техники за развитие и растеж в областта на ценности и мотивация, взаимоотношения и партньорства, психология и архетипи, ролеви модели и предложения за стойност и преживяване с добавена стойност. А като бонус получавате и пълната колекция от 12 бранд архетипа. Разполагаме с 5 карти, които нагледно обобщават за какво всъщност стои абревиатурата на Методът Браво. А ето и картите с 12 бранд архетипа. Нека прочетем един от тях. Разбойник-бунтар. Страстно жадуващ забранения плод. Той разчупва всички правила и устои, унищожава съществуващите ред и стабилност, за да създаде нещо ново и добро. Носи усещането за освободеност, лекота, провокация и кораж. Архетипът е подходящ за компании и клиенти, които се чувстват разочаровани и откъснати от обществото и се идентифицират с ценности, които са в противоречие на обществените норми. Ето и самите карти, които да ви помогнат да познаете по-добре себе си и своя бизнес. Нека прочетем някоя от предизвикателствата в тях. Истории, които продават. Продължителност 4 часа. Ролеви игри. Продължителност 4 часа. Познавате ли се истински добре? 3 часа и половина. Магията на архетипите. 3 часа и половина. Трансформация. 3 часа и половина. Работилница за символи. 3 часа и половина. Разследващ журналист. 2 часа и половина. И тук, както и при книгата, 10% от сумата на всяка поръчка отива като дарение за подпомагане на социални инициативи. Ако пък по някаква причина решите, че няма пак да се развивате, имате 14 дни да заявите пълно възстановяване на сумата за програмата. Както и виждам нещата, имате два избора. Да наемете бизнес коуч или консултант следващата една година да дадете няколко хиляди лева, за да може той да ви каже какво да правите вие с бизнеса си, или да си вземете книгата и едногодишната коучинг програма, да си я следвате и сами да си направите нещата. Проблемът тогава е, че трябва да я следвате, трябва да направите нещо, за да видите някакви резултати и да постигнете нещо, и няма към кого да посочите пръста, ако вие не сте направили нищо, за да постигнете това, което искате, нали? Така че, помислете си. 1000 левове и бизнес консултант или много по-малко и да си направите нещата сами.